Is up, it's fucking with the camp, the cat, the vamp. I'm like a broken back, I'm back, I snap, ain't willing going back and forth, that's that. You make my blood canoe, came back to you, the purple and me, we screwed. Значи, моето пътешествие започна с автобус в Мирисън Гаден. За първи път аз пътувах до морето, пийки вода, а не алкохол. За първи път стоях сам и не си говорих с никой, не бях без приятели, защото моите приятели идват утре вечерта. Аз няма как да... Това са 2 дни бонус, нямаше как да не тръгнат днес. Общо взето това ще бъде един изключително поучителен, образователен влог, в който ще може да научите много неща, ще разберете по-нататък. В момента пътувам за Созопол, колата, шофьорката и пасажирите отново не са ми осигурили алкохол. Собствената ми сестра, хем ме познава, хем знае брат и за какво иде реч. Ето Галфон там и той. И ми вика, искаш ли да пием бира? Колега, аз си мия зъбите с бира, как ще пием сега бира? И така, общо взето, това е първият клип, но това е само началото. Здравейте, гайс! Това е влога на Стефан Ромо. Ивана, какво има да кажеш за морето? Мога да кажа, че е много добре за сега, не ми идва толкова много камерата. И... Това е Бандо, бейби. Това е бандото. Това са... Това е Илия. Какво става? Илия има проблеми с алкохола. Отиваме да видим Алис. Това е тази камера. Айде да правим СМР. Искам вече на плаж. И вечера се напия. О, колега, Да, Стефане, 100 пъти казах да се събуваш. Виж си бос. Така, има ли звук? Малко забравих да снимам, между другото. Вече съм на 3 големи менти на плажа. Това тук е сестра ми. Йоана, която одея ма караше. Между другото, това е много долно създание, което ми разсипа ментата, но това е вече отделен въпрос. Това не е вярно. Пълни глупости, лъже, не я обърнах. Той почна да вика, да крещи, да ме удря, което направо беше скандално. Може ли? Илийката, между другото, беше в морето и се насра. Го Ивчо, дето пак се насра в колата ми. Шегувам се. Не се. Там е Уди Алън. И така, общо взето, до вечера очертавам... До вечера ще бъде много търти, ще бъде много... Какво искаш, бе? Нарушаваш ми влога? Това сме Георги и Илия. И Пълен къде. Не знам сега наистина, кой го извика на това море тук. Много тъпо, човек, сега трябва да се чуем къде ще спим ние. Дали ще стигне храната, алкохол, защото той е такъв, нали? Не стига, че има 2 ръце и 2 са леви и са му и в газа на всичкото отгоре. Тази вечер, това лято, ще си пръсна панаира, направо ще ги избия до крак. Купиха си за 2 евро. 2 евро подчертавам. Презервативи 15 броя. 15 броя за 2 евро. Аз лично не съм скупил презервативи, тъй като смятам, че секса преди брак е много грешно нещо. Това лично не е поставено лице. Това момиче току-що го срещнахме на плажа. Това момиче даже имаше нужда от 50 стотинки, ма помоля и аз си ги дадох. Това е най-милото момче, което съм срещала някога. Само ще кажа, че всичко това е лъжа. И сега се тръгваме. Да, се тръгваме. Отиваме да си бутаме главите. Здравейте, момчета и момичета, дами и господа, днес ще бъдете свидетели на едно от последните ми изживявания като цяло в целия ми живот. Аз търся жена с 2 много хубави гърди, примерно. Момчета, на те! 1, 2, 3. И тези двете! И от тези двете. Много е весело, обаче въпросът не е защото да с много големи гърди като цяло. Да, може да, бонус. Кой се обажда? Точно той. О, Боже. Здравейте хора, това е моето интервю, за да бъда журналист на съвременна музика, така. Сега ще интервюираме моите приятели.
Как се казвате? Соня! Соня, приятно ми е, прекрасно име. Така, колко чашки сте стили с тази вечер? Аз не ги броя в чаши, аз ги броя в литри. Така, моят въпрос към вас е, бихте ли изневерили на мъжа живота ви, ако ви изневери? Естествено. Бихте му простили? Не. А бихте ли му изневерили вие, за да продължи тази прекрасна връзка? За да продължи? Тя няма да продължи, но бих му изневерила. Важното е, жените са токсични и тя би изневерила, както казвам. Продължаваме към нашия следващ гост тази вечер. Така. Здравейте, как се казвате? Аз съм Дара Кели. На колко години сте? На 18 години. Добре, моят въпрос е, в една връзка от разстояние, кое смятате, че е по-важно? Емоциите или секс чата? Без коментар. Мисля, че всички знаем кое е отговора. Продължаваме. Здравейте, как се казвате? Алесандра, ама тази вечер съм Алис. Добре, че колко години сте? На 18. Уаха! Алесандър, моят въпрос е, в тайната връзка, кое е най-важно, тайната или тръпката? Тръпката. Разбираемо. И добре, хора, благодаря ви. Това беше от нас тази вечер и отиваме да си пием. Тека! Езика ми стана зелена, аз съм мръсния черек. Искате. Ето това е Дара, която не искаше да влиза в YouTube видеото, но ще влезе. Няма ток. Спрях ли ти тока? Бях ли жесток? Втори ден. Чакам днес да се появи Мариан Никифоров. Моят съратник, моят брат. Да пием до откат. Чакам да дойдат моите хора, моята компания. В момента употребявам мента. Плана за днес и за тази вечер ще идем на някакво гръцко ресторанче там да се напукам с миди, скариди, калмари, родопски, не родопски. След това бич бар Елвис. Така че stay tuned, както се казва. Нали знаете, преди имаше една група СС. ССС. И това е от СС. Млъкни, разваляш ми влога, бе. Това е каската от СС. Добър вечер, втора вечер. Майко, какви кисели ми излезнаха. Ако се оригна, направо ще фърлям спирт. Хапнах тиквички по-гръцки. Таратор. Обзор на менюто. Аз съм шеф Андре Токев. До мен е... Аз съм шеф Нанчи. Ти си фънки. Така, много е хубаво, много е приятно с Зопо. Доста така, сега малко ще им на бич бар Елвис. Сега чакам моите хора, моята компания. Може ли една голяма водка ти? Ти го разиграваш човека, отде стоя за него голяма, да, благодаря. На един път искам без бит, малко формулира си в главата поръчката хубаво и тогава така сега. Кажи, чувата микрофона, няма проблем. Да се оплаче. Първо, Да, говори. калмарите, те нали много хубави бяха. Калмарите? Калмарите. Калмари, да, пържени калмари ще са. Да, добре. С някакъв по-специален сос, даже дето мога да произнеса името. Обаче, най-големият проблем на тази маса е собственика на този YouTube канал. Собственика, аз не съм собственика на Джана. От одеве подавам аз чаша, нали такова на здравето. Това въобще най-долният алкохолик. Ай на луд. Добре, на здраве. Ай на здраве. Не аз. Ето. Значи, ако Господ ме накаже един ден, примерно ми каже, ти не може да пиеш, избери си един алкохол до края на живота си, който да пиеш, това ще бъде водка направо, аперол шприц в газа, няма как да е аперол шприц, само водка и това е. Значи не е зле. Кой не е зле? Сестра ми ли загледаш и викаш не е зле? Видяхте ли го толкова прави? Виж, вика не е зле, гледа сестра ми и се облизва. Колега, какво става? Не, аз искам, няма как това. Да, току-що получих заплаха. Ще ли да ме съдат? Това е, налагаме се цензура в момента. Да я снимам ли? Не, на обществено място сме, снимам масата просто. Дясно леко се е скрила, няма да я снимам. Нормално ли? Получавам заплахи тук, да не ги качвам. Дара е едно от най-свестните момичета, което познавам. Супер интелигентна, супер възпитана, супер добра, нали. Мога да разбера от какво се притеснява. Някакви заплахи към мен. Да, кажи малко. Дара е много слаба и никакъв слон не, няма да щупи стола. Да, добре, много. Всичко е 6 на нея. Слушай, Така, значи търсим. Не пипай, мекото глупако, говори. Търсим на нашия брат Чичо Близнак приятелки. Търсим очи. Приятелка, бе, и търсим му бяло тази вечер. Не бе, сега такива работи, малки деца ма гледат. Трябва да е руса, трябва да има светли очи и трябва да има много пари да мога да го издържа. Аз съм една халка, да трябва да издържам. Кортизанка ли ме нарече?
Много екранно време стига. Търсим в момента единството, което търся и тези двете. Е, сега почваме тия улична деца само с момчета. Гледай колко съм смел. Искаш да ми кажеш, че вие цялата компания са трезвеници. Само ти! И тя! Това е много тъжно. Наско Колев, да! Наско Колев, да! Мамка му, искам направо да се насвея. Всички забранено. Има ли и пари да правим на отзад, дай госта. Шегувам се. Виж сега, запознаваме с един зубър. Бъда е пълен олигофрен, завърши в 4,50 майна. Аз имам повече разлици, брат. Очилата му нахакани в очните ябълки. А сега примерно... Това момиче колко е красиво. Извинявайте, вие двойка ли сте? Тройката, кой е третия? Ти се базикаш. Той се базика, бе. Не, кой е третия? Не, ние питаме, защото си имаме един... Не, наистина. И така направо почваме да се целуваме и по едно време сега супер чак, защото знах, че няма да я бъде и направо извънна. Ма целувахте ли са? Нямаше как, бе. И направо извънах и вие бяхте на футпарка. Петя! Чакай, той е 0... Къде? На колко си? 0,6. Колега, 2023-та мина отдавна. Ти осъзнаеш ли го това? Ти 23-та се удари отдавна, То дали си на 21 или 24 си, аляк се. Тя Джуля, знаеш какво вика? Вика ми, че 140. И знаеш, че нейната компания ма се сипаха, бе. Чиче, миче, това, това. Джулия малко невменяема. Тя е много невменяема. Как се казва момичето след Джулия? Алисия, певицата. Алисия в страната на чудесата. Ти си, примерно, ти си колко? Ти си 7 от 10. Не, много е дава, щялко ти я дава 4, дай 6. Аз съм готин пиджа. Ти си 4 от 10, не мога да се обаждаш. Моля? Какво каза? Мен ли говориш, бе? Дай, да ни приключи приятелство. Колко съм от 10, една от 10? Рейтни. Да се скараме. Той ми е най-добър приятел. Бичи на нашата маса и ти му трееш. Почва да му трее. Аз колко съм една от 10? 6,5-7. И как се измъкна сега да не те обиждам? Наско Колев, най-големия! Има ли флекс? Най-готния. Аз не поздрави. Няма да си мия ръката, ще бие. Бий си жената. Алисия, какво отиди да бичиш с него, бе? Цяла нощ се разкепваш и накрая той... Пречи кой са? Ма той заебали, какво стана? Какво разкепваш на някакви пици место си с Наско Колев, той бичи с някакви авери, пак тук без теб. Тук най-хубавото момиче е момичето с големите балкони. Ма добре, ти беше загоряла, чакай сега, бе. Нека не смееш да правим скандали. Не сме дошли тук да правим скандали. Чакай са! Реплика, дуплика. Съжалявам, че толкова те засегнаха. Желая, че толкова се... Кадроковски. Какво става? Ти игнорираш ли, мая? Що ме игнорираш? Ти осъзнаеш ли са? Доста по-красив съм от теб. Да, искаш се. Онова момиче, кой набор е? 08. 08. Аз съм 09. Ами, според мен с 09 момчета да се съберат и да направят полуфакт. Аз то влог няма да участвам, заявявам, че... Звъни на Гого да ти направи зърна закуска и да ти такова. Аре, утре ще се видим. Ангай, ще се видим утре. Ангай, утре. Ще ви дам утре кинти. Ще ви... Анга, дай, се чуем. Анга, ще ги чакам утре, иначе честно. Камерата вече е в мен. Тук е някакви... Брат, не знам, не, тя ми е в ръцете, но най-вероятно телефона ми падна. Въпросът е, че на този телефон ми трябва да го губа, защото имам толкова голи снимки, че може да напълним целия хъб. Общо взето. Ми ще бъде на широк екран в BTV новините. Стани много вайрал.
Добър вечер, трета вечер. Между другото, ще направя един много бърз апдейт. Толкова скапана динамична вечер. Просто не е реално. Значи искам да ви кажа. Снощи. Камерата си забравих в нон-стопа. И викам на таксито, обръщай, копеле. Защото, 6 евро не са. След това наоставиха с таксито и си забравих скапане на телефон. Най-вероятно телефон. И таксиджията вика, брат, той не си че при това взе 30 евро за такси, копелето, обърни го в лева, това е 60. И идва минал с телефона и вика, брат, вие много далече обърнахте от центъра, 10 евро глоба имате. Брат, няма проблеми, ни до неделя ще бъдеш използван денонощно, пиши ги на сметката. Той вика, да, няма проблем. Този пич повече няма да бъде викнат изобщо, защото, брат, погледаш това видео, нищо лично, но много скъпо взимаш, намерихме се по-алтернативен ефтин вариант. Не сме лоши хора, но ние търсим мекото на хляба. Още съм на 2 часа сън и не знам как ще изкараме вечерта. Кой ще ми даде пари? Кой ще им даде пари? Защото много нещо задълбахме, но ще им наплаща сега. Трябва да чакам сестра ми и това да ми донесат банския, защото нямам. 5-6 са, имаше нужда от мазило. И общо взето и зарядно за камерата нямам. Нямам батерия, трябва да я зареда и да. Ще идем на плащето, ще пилим, ще хапнем, ще може да дремна аз 1 час и после сме в екзе. Оп, има ли звук? Така, положението е на плажа сме. Малко главата ма цепи мен между другото, но изпих някакъв коктейл, ягодово да и кирема или пих какво пих или секс на плажа. И не знам, но на където и да се обърна, мога да зумна камерата, не знам. Там, точно там. Направо стоя, гледам и се напивам, искам направо, няма да лъжа, толкова красиви жени, направо искам, моля да имам един цял футболен отбор деца от всички жени на планетата. Не, тази сигура. Ой, там има кон с ръка, хранил ли си? Да. Колко има за хранене. И така, обжето с малко пак един бърз апдейт ще направим. Това е Николас. Чай го бъзика малко. Аз ще го викна. Чакай, нямаш го поздравя, гледай се. Той ми лайко се викна. На мен. Извинявай, брат, нашия влог да участваш. Ти не знаеш него, нали? Лъснико. Да, ама чакай се, какво каза, бе? Това е тайна, бе. Абе, това влог, бе. Влог. Аз съм един ютубър. Слушай сега. Харесваме те. Звук? Има звук. Чай сега на Гого да звънна, на Гого. Ти познаваш Жаклин? Той говори с Жаклин не ти харесва, а не ти харесва, но Гого ти харесва. Анда! Мара! Ела, Анда! Това момент ти иска да се приберете. Анда, ела! Не, сега, не. Той е влюбен в Николета. Николета! О, той е с Николета! Той не спира да говори за нея. Нощно къпане. Кой ще репортваше смешни? Добро утро. Имам ли звук? На здраве! Отиваме плащче да направим. Това вляво е Стефан Сарафов. Той е фитнес коуча на групата, диетолога. Сега тук вдясно от мен е... Кой си? Аз представя се с 2-3 думи. Аз съм пича, за когото разказват винаги. Той момчето сега, моето е 3 дни на високи обороти. Трябва малко сега да готни малко въздух, да пини малко вода, да му тръгне речника. Тръгне сега, това не аз съм българ, че да станеш направо от леглото и да го изрецитираш. После аз ще му направя една функционална тренировка с водка, с много лед. Тук една криосауна ще направя, с много водка и с много лед. Човека отзад с най-грозно... Стига ме настъпва, майна! Маняк ММА, сега ще ви покая кой е Конор Макгрегор. Пак ти мале, тоангата направо, ти си Ана Василева, ти си спънат, не можеш да вървиш в краката. You know, listen right now. Yeah. You can take a picture of me. Tag me on the Instagram story, you know. You know what I'm saying? And if you like me, you can go to my place, you know what I'm saying? Yeah, understand. Идваме ние супер опитни, между другото, по 30 години сме вече. Карабе. От 10 години имам на Сузо по майна, много ми е ясно цялата игра. Извинявам, моля ме само да взема интервю. На Робокоп. Това е останалия човек, още един от компанията. Супер тъшахме на това море. Що, Сарафче? Не, защото не ми много става спор.
Трябва да се съобразявам, защото се почва задно на море. В махлата ми патрули, като двете кули, самолет номер 4, стара да купиш на мама. Кончита Вурсен, Сара Силтън. Толкова е весело, мако. Мръсни схеми, ай. Не съжалявам, не кучим става лошо, какви неща си Влем всичко живо, пак ме гледа на еба, даже никакъв зор не трябва да си дам. Не съм дипломат, на всеки граници минам, 100 трак, тия рапета мисъл да ги уволня. Писна ми е преподам, точките да разиграм, всичките направо ви ги подаря. Значи искам да ви кажа, 2 часа съм главачка. Изтрезвителното Пловдив, много му е близко, вече просто прекали. Няма да издавам имена, няма да такова, но направо беше нещо страшно проблеми с цялата вечер, аз направо не съм бил класен, трезвеник в момента. Здравейте, ден пореден, не знам кой ден е вече. Момчета, положението при тях е много зле, значи само искам да кажа, поръчвам сега с голяма мента с спрайт. Вляво човека от мен си поръча фрапе, дясно човека от мен си поръча кафе, третия си поръча сода и фреш портокал и King Kong Size. Направо от това са такива жени халки, че просто не е реално. Аз съм миналата година бях Илия Топория на диспютът, сега кой съм? О, Дрекос Дуплеси. Сега искам само да направя едно включване, да кажа, че то пич преди 10 секунди ми отправи ми заплаха, че ако съм го бил снимал в блога, ще да ме съди. Флашбек. Що получих заплаха? Ще ли да ме съдат? End of flashback. Добре, може да задам 2-3 въпроса, аз съм журналист. Имаш ли си приятелка? Не. Какво мислиш за секса за една вечер? Нищо. Ти си тук от 4 дни и искам да попитам, за 4 дни успя ли да направиш някое завоевание в любовен план? Не. Личи си. Няма да питам теб за някакви такива любовни завоевания, момчето си има приятелка е сериозен, ама как се изкара с нощи? Кацал беше много тъшак, няма да ме лъжа. Си майката. И да, имаше един пич, дет се разцепи носа, наш приятел и Пешко беше вчера медицинска сестра. Вчера го бинтовах, намазах с спирт, прочистихме го с йод. С йод. Здравейте, искам да знаете, че този влог няма ви бял свят, докато аз се казвам Ангел Даскалов. Никой няма позволя този влог да излезе в пространството. Тая камера и всичко заснето няма да стигне до Пловдив. Още днес отива в водата. Не, няма. Само мен снимам. Няма. Снимам, че толкова хора вече искат да ме съдат. Май така, инкогнито само ще направим реклама, без да те виждат. Сега ще капнем малко въздушни гофретки. Въздушни? Превеждам те, брат. Не, че ме разбереш, ако ти кажа Аеролофълс. Как? Аеролофълс. Аеролофълс? Ходете си по дискотеки, пивайте се, алкохолчета. Аз ще кафам здравословно. Немате, знаеш кой е филма, че Ромът наистина си мисли, че се в момента е здравословно. Само защото има ягоди. Не само ягоди, има и банани. Моренцето е към своя край, за съжаление, между другото. Най-тъжната новина е ги пичовете. Всеки е по-гръмнат от всякога, никой не говори. Единствено нещо в главата ми в момента е, че искам да хапна Макдоналдс, да се наям като едно мръсно животно. Изпил съм толкова мента последните 5 дни, че фекалиите ми вече придобиха зелен цвят. Не знам това дали ви го казвам. Нали такова възпитано и културно, искам просто да ви информирам. Анга, как си? Аз няма участвам в този влог. А? Само трябва да решиш, защото аз няма да участвам в този влог. Ще участваш? Не, наистина. Моля ви само едно. Ако този влог някога види бял свят. Чака тя на опашка, но тя не пристига. Тя е тънък клетника, опасна интрига. Тук е лъжига, винаги е отворена, но за мен е отворена книга. Да, брат, що сме две в кревата, 24 кара.